Първолак ще бъда, то не е шега. Как ще се науча мирно да седя и чак до обед да ме чичам, а да пиша и да сичам. Ох, трудно ще е тази задача, но няма аз да плача. Да си първокласник, то не е шега. Колко много грижи имам аз сега. По часовник ставам, времето следя. Мирно на чина си трябва да стоя. Пиша и чета на глас, разказвам ясно и внимавам в час. Много грижи имам аз сега. Да си първокласник, то не е шега.
Довиждане, детска градина, здравей първи клас. Ние сме славна дружина, ще се видим на есен час. Преди да продължим с последната песен, родителите на четвърта група, както и децата, искат да изненадат своите госпожи с голяма любов. Сега на раздяла нека се при... Като ми отличаха 4 години и по пътя с радост да тръгнем. Сега на раздяла нека се пригърнем и по пътя с... Като миг отлетяха 4 години, но това време с колко спомени и дарини. Сега не Сутрин ревахме на летата за мама, сега сме големи и умни за вама. В живота си каквото и да правим, ние тъга никога няма да забравим. Научиха ни да бъдем добри хора и как да се съдим за тях в двора. На учителките ни мине време да благодарим и за грешките ни да се извиним. Помагаше ни да се облечем и вкусната ни супа да си изядем. Да не забравяме и добрата ни Лена, която се грижеше за нас като фея. Ако за нас ви домъчне, албума с снимки отворете и на усмивките ни се насладете. Сълзите от лицата избършете и за още предизвикателства се пригответе. Ново начало очаквани всички, ние ще бъдем ученици и ученички. Към вас ще се преседат малки ръчички и ще ви гледат на сълзени очички. Нека се прегърнем и нека се тръгнем.